Здравей хора, аз съм Кацо33, днес ще снимаме на Real Racing 3. Провали се клипа без да го стрихта, ама ви показах, това съм на здравей човек. Така. Така. И да, пак ще направя 2 състезания и това. Айде бе. Къде взех тия път? Да бе това. Да, 1000 и нещо за... Такова 1000. Там... Вижте стейдж, де съм го поминал. Отиваме на стейдж 1, де съм го минал. Ще купа. Ето тази. Тя е 59 000. Аз съм... Ето не може да купя тази. Тази съм 18 000. Ничего не е, така на това седането интернет. Ако иначе ако това седание е много дълго, това ще малко викам. Не завърших 35-та хора, понетка ще направя мула. Мисля ще направя 30 на дачи сайта. Мула ще е на първо място, естествено. Беше хора, ще е пътищата към гадане. Как ви минах това поне? Така че... Да, минах 33, той е на 31. Първо място. О, много хъпа. Така пак ще играм. Не бе, ретрото ми. Достатъчно смело, за да надвие над злото. Мъж с бързи крака, изкуражен на гърмяща змия. Да, господине, може да спиш спокойно. Като знаеш, че навън броди герой. Така, не пълса къп. Вчера, като влязох в този ресторант, Хотел Масо. Ресторантът е... Е, това става с това. Много добре, не плащат на това много. Това е добре. Ти си позиция, сега ще дойде на него, защото е скоро мама.
Значит, на самом деле 100%. Или тут. Что мы бутсовы? Само себе помилуем, Стоп, ти ме бутваш и аз ще избутвам. Нали? Хора. Да, на това бутвах не изчели. Да, това е отлично. Нищо бе. Твоето място. Поне не съм пети, като ония отзад мен. Другото хора ще ви кажа, че пак е добър. По-добър от пето място. Вие кое избирате, пето или четвърто? Аз съм за четвърто. Всеки завиша четвърти. Поне ми даде пето. Но поне дигнах лево. На хора това ще е това. Надявам се да кажете какво ми даде. Надявам се какво е ресал. Така, дайте лайк, да за мен и за Dark Store. И чао, чао!